Сега ще ви направя една приказка за една горска случка и това е една полянка. Дечица, знаете ли кое е най-вълшебното нещо на света? Супер, точно така. Как идва тя? Чрез думите и чрез мислите. И когато говорим хубави думи и мислим красиво, в живота ни започват да се случват чудеса. Днес сме намислили едно много специално нещо за вас. Всеки от вас ще получи по едно вълшебно камъче. Ще да споделим една история. Това не е просто камъче. Той ще е ваш приятел, който носи сила, добрина и сбъдва желания. Заповядай! Вземи си! Заповядай!